Имитират го, обаче както него не могат. Я се обърни, я имитирай. Това е, бе. Ама други го имитират, казвам, не могат като него. Той милионер става той нещо. Да става. Седи, я се обърни. Виж го какво правите. Ха-ха! Ево го време! Бабката така пее, да не маме. И така играй, виж. Ставай. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Браво. Gangnam Style. Такъв стил, Gangnam Style. Hey, sexy lady. Sexy lady. Никой. Завойдете за... Честно. Ще падна! Да здраве! Браво, я какво? Хайде, се снимаме. Да презаредим. Бъдем индивидуалисти, а не просто инклюзивисти. Целта един да ме няма. Един да ме няма. Един да ме няма. Не ме търсете за време. Слушам работа, един да ме няма. Мрежа, един да ме няма. Телефона си, един да ме няма. Не ме търсете за време. Дим, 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 да ме няма. Дим, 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 дим. Какво е пусък в плана, че изглежда на много добро място. Някой да има газира, да иска газирано. Бира. Бира. Искаш ли бира? Да. Ето един, кой ще пие? Кой го? Ти. Ще пие? Здрасти. Не знае. Нас е вече не искаш ли? Три на двое. Какво да се сложи? Не. Какво искаш? Кой позира? Цъпна малко, защото платя такива изклапна. Искаш
tu tutto canto. Tutaj dim damy niama, ściągam bagaża i dim damy niama. Skrócę telefon i dim damy niama. Skoczam na butę i dim damy niama. Ściągam bagaża i dim damy niama. Skrócę telefon i dim damy niama. Metę sety we mnie. Dim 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 damy niama. Dim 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 damy niama. Dim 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 damy niama. I kolotka de